времето, прогнозата по телевизията даваха 16 градуса, че е водата. Не, направо нямам идея как в 16 градуса. Дори синоптика каза, имайте предвид, че водата все още е добра, 16 градуса е температурата на водата. Възползвайте се от чудесното време, защото след 2 дни ще има много силен вятър и температурите ще спаднат рязко. 16 градуса, аз ако вляза вътре ще умра. Wir finden gleich Gabriel, warte mal ganz kurz.